Ето, вижте това. Клипа, който ни тръгва. Сега... аз съм вече на екрана. Добър ден, уважаеми зрители. С голяма радост отново ви срещам, защото това е моето място за споделяне, за отпускане, за такава драгост, която споделяме и приемам не само приятели, ами неприятели, защото неприятелят е по-полезен от приятеля. Той ти казва какъв си наистина, дори малко да преувеличава, това е една критика, от която може да зачеш полза. А приятелят ти може да те излъжи, че си много добър, много красив. Обаче да се полъжиш и да се възгордееш. И ние имаме приятели, обаче, които са делови и които вършат прекрасна работа, каквато е госпожа Татяна Желязкова, пред която е пред нас и с която ще говорим по един много важен въпрос, може би най-важния, за изграждането на държавата и на човека в нея, и на българина. Това е образованието. Във връзка с започването на учебната година, аз се поканих да си поговорим за нейния, за този образователен център, който тя служи и който тя ръководи. Заповядайте. Нещо ще ви питам. Може да кажете някои думи, които не са отговор на въпрос, ако искате. Здравейте на всички и радвам се, че съм в вашето предаване. За пръв път ми е, така че моля да бъда извинена. За какво да бъдете извинена, че съм малко притеснявателен? Да. То и аз се притеснявам. Аз съм тук вече 8 години. Всеки вторник предавам. И така съм вече рутиниран. Не се смущавам. Дори. Неща, които, въпроси, думи, които иначе няма да мога да се сетя да ги кажа, тук ги казвам. Това е едно творческо, вече не е напрежение, а е резултат от едно творческо напрежение. И вие вярвам, след някоя минутка ще свикнете. Сега ще ви питам най-напред, веднага, за какво сме се събрали да говорим тук. Вие ръководите един образователен център, в който се постига високо ниво на овладяване на математика. На математиката предимно. Занимават се и с малки деца, на които преподават уроци по български език, защото през български език се стига и до математиката, нали? Български език е средство за всичко. Без него, което значи без език, нищо не може. И защото сме България, езикът трябва да е български. А имате ли вие така опосредствено общувани с английски език или някакъв друг. Тоест английски, който е всъщност едно вече есперантото на света. На този етап не, но сме с амбицията в най-скоро време да въведем за малките деца и английски език. Добре, хубаво е. Хубаво е. Но преди всичко да знаят отлично български. Така че да могат чрез български да възприемат това, което им преподават. Сега, как се казва вашия център? Нашия център се казва Образователен център Авигея. Създаден е 2011 година. Тази година започнахме 14-та година от съществуването му. О, вие сте много вече улезнали, съвсем приети. Да. Минахме пубертетната възраст. Заедно с моя приятелка и колежка Мария Кузева през 2011 година започнахме работа в изграждането на този център и до сега
работим заедно с нея. Тя е един изключително добър учител, който... Една. Тук, понеже преподаваме български език и литература, гледаме да се запазва женския род. А, добре. Защото женския род на много места е на изхвърляне. Да, добре. Една учителка, т.е. тази професия учител, е преди всичко женска. Ако не е 90%, е 89%. Нали? Може би, не знам статистика. Има ли мъже? В нашия център към момента няма мъже. Всички са жени. 100%! Да. Значи сте учител. Добре. Така, тя е една много добра учителка. Това е. По математика, с която ми е удоволствие да работя толкова много. Тя откъде има тази квалификация? Завършила е за учител по математика Пловдивския университет и това прави от много време насам. И заедно го правим от 14 вече години. Значи тя съчетава педагогически умения с знания в висока степен по математика, което е много важно, нали, не само ти да знаеш, а да можеш да го дадеш. Това е най-важното за учителя, нали? Да можеш да го даде. Да може. Защото ако само ти си го знаеш, а пък не можеш да го предадеш на този пред теб, на практика нищо не правиш. Можеш, примерно, в някой кабинет да пишеш теоретични... Да. Да. Аз искам да ви питам. Нещо някакси да кажете. Не. Слушам ви. За нея ли? Не като цяло за центъра, но ви най-вероятно ще да, ме кажете, попитате. Кажете за центъра. Това, което за нас е било предизвикателство през всички тия години, да развиваме състезателната математика най-вече. Като това е нещо, с което се гордеем и нещо, което поддържаме всяка година и се стремим да го извеждаме все на по-високо и по-високо ниво. После ви питам на какво ниво сте стигнали. Ви ще покажете някои материали. Имате успехи с децата, доколкото разбрах. Деца ли ги наричате или ученици? Деца. Те за нас са си нашите деца. Те са деца, обаче аз поне съм бил учител и аз даже ръководих една гимназия известно време. Разбрах, че те малко по-високо се чувстват и по-стабилни, като ги наричаш ученици. Деца просто ги правиш в семейна среда, семейство, роднини, нашите деца. Хубаво е нашите деца, нали? Те са нашите деца. Но когато се работи, е хубаво да се наричат ученици. Прав сте, въпреки това, нямам на 100% да се съглася, защото ние през тези години сме се стремили да създадем една общност на родителите, на учителите и на децата. И наистина ги приемаме като наши деца, не само да идват да ги обучаваме, а и да ги възпитаваме. Също така да сме съпричастни и с някакви проблеми, и с радостите им. На практика, децата, на които аз преподавам, или учениците, на които аз преподавам, аз знам много неща за тях. И искам да им бъда във всеки един момент в помощ, в подкрепа, в тяхното желание да израстват, да помагам не само като учител, а и по друг начин. И така сме започнали, така си ги усещаме, така ги мислим. Но ще ви напомня, че в много страни в света на тези, както ви наричаме тук деца, това е българска работа. Тя имаше госпожице на 14-13 госпожите, да се почувствате, че са зряли в едно общество, което се овладяват знания и науки. И като са госпожица и господин, те са по-достойни и готови за приемане на това обществено отношение, което
на по-висока степен развива способностите. Ако решите, ако речете, приемете го, ако не... Благодаря. Нека да са деца. Нека се. Но в почти всички напреднали са ми, ги наричат госпожица и господине. Така. Училище се казва... Авигея. Авигея. Да. Да напомня ли какво значи това? Защото аз съм чел много и значи това е библейска история. Така нали? Е, да, подготвила съм се да кажа и това, защо да. Сме го избрали. В превод означава източник на радост. Не е така точно. На еврейски е радост за бащата. Ами... То оттам отива източник радост, но да. Вие доставяте радост на важния човек, главата на семейството, като му давате образована радост. Точният превод от еврейския е радост за бащата. Добре. Значи още по-добре. Ние случайно го избрахме, защото първо посланието е според мен много, много хубаво. И другото, което е самия персонаж библейски, за мен е еталон на поведение. Самата героиня има много достойно поведение в ситуацията, в която е описана. Нали, но не е Каин, който е убил брат си, нали? В Библията, нека да кажа, мъдростта се изсипва от опита на човечеството през много векове. Така е. Тя е една прекрасна, поучителна литература с естествено и доброто и лошото се показва. Но лошото се показва така, че да можеш да го осъдиш. А доброто се показва така, че да можеш да го приемеш. Да. Авигея е една героиня, която има изключително положителни качества. Да го разказвам ли? Или вие ще го разкажете? Ами, разкажете го. Добре, добре. Авигея е жена на Навал. Много лош, жесток, човек, скъперник, дори и недостатъчно зрял, но се разправя с живота по грозния начин, много богат. И тя е женена за него, може би не защото е привлечена, защото обичаят е бил момичетата да се дават по избор на родителите. Най-вероятно, да. Авигея е била с много красива, много положителни качества. Точна, ясна, любовна, семейна жена, прекрасна жена. Как се живели, не знам точно, не е описано, обаче тя спасява семейството си от гибел, защото този Навал обижда библейския цар Давид, който става най-важният цар и родоначалник на Израил и любимец на Йехова, върховния бог. Така тук вече това е митове, но те са съчетани с човешкото разбиране за отношения и той обижда, понеже бил много богат, а Давид е бил изключително беден със своите приближени, един малък отряд войници. И той го обижда, като отказва помощ за изхранването на тези войници. Дори там казва някакви лоши думи за Давид, че не би желал да е на негово място, че той е така проси да си гледа там работата. Давид обаче, който е много силен човек по характер и има войска, тръгва с войската си да отмъсти. И кой спасява положението? Авигея. Авигея. Тя е много умна, много точна, много ясна. Тя събира, без да знае Навал, защото е скъперник, овце подбира, други дарове за храна, изключително. Тук е интересни неща, които са отривно, са печено зърно, например, печено зърно. Или пита от смокини, сигурно са изсушени тези смокини и така.
някакъв хляб. И отива тя при Давид, пада на колене от макавица. Важното, най-важното природно средство за това време е макавица. И то се внедрява не ком, защото коня означава малко по-високо положение, високомерие, а пък магарито е близко до същността на бедния, на скромния, на добрия човек. И тя пада на коле пред Давид и измолва от него милост. И той я оценява като разумна и добра жена. Прощава, приема даровете, пръща се. После той вече става царя на евреите, най-прочутия. А тя продължава живота си, връща се, разказва на Навал, защото в едно семейство не може да има тогава тайна. Какво е направила за господа си. И много интересен литературен момент, който ясно личи, че в Библията са занимавали хора, които владеят литературните похвати и идеи разработват. Тя му разказва това. И ние сега с вас, например, когато почнем да научаваме тази история, ще кажем, о, той сигурно се е разгневил, почна да я бие или е убил, нали? Не. Литературът е решил така въпроса. Навал се е вцепенил, не е отговорил нищо, нали? Да. Вероятно е получил инсулт, инфаркт. Така или иначе умира. И след това умира, а Авигея става жена трета. Тъй, че християните да не знаят много в Библията. Аз чета много интересни книги и оспорвам някои такива неща, като например чета биография на Бог, биография на Исус, написани от един учен по религиозните, по религиите и по вярата, много висока степен. Той знае всичките езици на Близкия изток, в които са, те са многобройни. И определят Бог и Христос като хора, които са съществували заедно с техните грешки, недостатъци, достоинства, много интересни. А когато ви интересува, ще ви дам да прочетем, да прочетете по-интересна биография на Бог. Той проследява всичко по билета и разсъждава върху тези въпроси на много високо равнище. И много почтително. Някой ще каже, това е атеистична книга, тя може да е атеистична, но в смисълът на това писание той го разглежда философски и много сериозно. За мен Библията е въпрос на вяра и заради това така важно е за мен точно това как го възприемам. Аз го възприемам точно с въпрос на вяра. Тя е една история. Въпрос за мен е по-скоро, ако употребяваме в този смисъл вяра, за мен е въпрос на доверие и на изучаване. Да, на изучаване. Аз съм чел и Корана. Което е също интересно. Аз не съм. Добре. 15 лева струва в джамията. Да знаете, когато решите. Защо? Корана е също производно от Библията. Учение. Сходни неща има. Но има и много мъдри неща в тях. Особено в отношенията между хората ги разглежда или между хората и животните. В Библията и в християнското учение няма отношение към животните. Никъде не е споменато, че трябва да опишеш, да кажеш, а в Корана го има изчерпателно. Че животното е приятел на човека. И ние трябва да се... Не случайно
тези хора, мохамеданите, се грижат брилянтно за конете си, например, нали? Тяхната конница, техните породи, коне, арабски кон, произлизат от това, че те са изключително грижливо се отнасят към животните. Дори над човешки грижи има една от Лермонтов, една... Аз много се приказвам, спирам и ви опочвате ви. Печорин, който е героя на нашето време, разказа един случай. Един княз кавказски разменя сестра си за кон. Разменя сестра си за кон. Не е изненадващо, сигурно и други такива ситуации има в живота. Сигурно има всякакви. Това е живота, има всичко. Кажете вашето всичко. Кажете ми, в резултат, по какъв начин ги обучавате децата? Каква е системата? Специално за състезателната математика, системата е да работим с децата по различни състезателни теми, които задачи, които най-често се дават по състезания, както български, така и международни. Децата много обичат да се явяват на всякакви състезания. Да печат. Така ли? Обичат, да. Обичат да се явяват. Кажете го малко по-разширено. Много ми е интересно, защото обикновените деца не обичат да учат, не обичат да ходят на училище, бягат от училище, не си учат уроките. Повечето деца. Дали? Ние имаме щастието да работим с обратната група. Как го правите това? Отбирате ли ги? Или водят ви ги родители, които имат по-висока степен на изискване към децата си и те търсят такова място като ваше? И родители ги водят, които са забелязали, че на децата им харесва да решават задачи, харесват им цифрите, обичат, постоянно си броят или търсят някъде да видят цифра, или пък искат нещо в повече извън това, което към момента знаят в училище. Така че някакъв подбор не правим, защото аз смятам, че всяко дете заслужава да бъде допуснато до нещо различно. Самото дете впоследствие ще си покаже дали това е неговото или нейното. Така че идват всякакви деца и вече във времето откриваме кои са по-състезателно насочени, кои не са толкова състезателно. Но дали си състезател или не, ползата от математиката я има. Детето се научава, че няма проблем, който да не може да се разреши. Другото нещо, което смятам, че е особено полезно за децата, че не винаги ти си първи. Може да бъдеш и втори, и трети, или пък на това състезание изобщо да нямаш медал, което не е лошо, защото ти си се срещнал все пак с нещо различно. Дал си всичко от себе си, не си могъл, но ако искаш още нещо, значи или полагаш повече усилия след това, или търсиш някакво друго решение. Децата са доста, така бих казала, интересни и тия, които идват при нас, са едни силно мотивирани деца. Те с желание работят, с желание решават задачи. Деца са си, разбира се, но... Търси се нещо, което го няма в обикновеното училище. Това търсят, да. И го намират при вас. Мисля, че го намират. След като има доста голям брой деца, които посещават школите, значи са го намерили. Каква е тази присъствената схема? Присъствената схема е да идват на школи, на самите уроци. Уроците са им 90 минутни, не са толкова дълги, за да ги отекчават, не са и кратки, за да не може нищо да се направи. Посещават веднъж в седмицата. Един ученик, школата. Да, веднъж. Да, веднъж в седмицата, 90 минути. Не е малко рядко, за да утвърди своето научено нещо? Децата, освен на школа, трябва да работят и самостоятелно.
А за да имат време да работят самостоятелно, не трябва пък по-непрестанно да са на школа. Но имат и да си ходят и на друго училище, разбира се. Това е така и съвременните деца са доста ангажирани. Те са и на математика, и на английски, и на плуване, и на футбол, и на много неща. Вие имате ли гимнастики, Не, не, ние сме изцяло насочени към закуски, математиката. Такива работи? Не. Не, а за два часа няма? Да. Добре. Е, някой дете, примерно, ако има такава нужда, някаква отклада, или нямате такива случаи? Ами, правилата са определени, нали, още на първия урок, те знаят докъде, какво могат да правят, така че не се е налагало до сега толкова време да търсим храна, например, по време на урок или нещо такава. Родители са доволни? Ами, това трябва да попитаме родителите, но до тук, докъдето съм ги попитвала, винаги били са доволни. Да. Това не е просто да се... Те, родителите са от малко по-висок клас на образование, на знания в обществото по-високо стоят. Така ли е? Така е. Имате ли родител, който, например, обикновен работник и си праща при вас детето? Има и такива. То е в зависимост от това колко е осъзнат родителя, какво трябва да направи за детето си. Верно е, че в България образованието е безплатно, но не е чак така, не е точно така. Който иска детето да постигне нещо в повече, всъщност вижда, че образованието е платено. Да, е. Но да потрошиш пари, за да постигнеш резултата като едно издигнато дете с... Покажете някакви пособия, с които си служите. За състезателната математика не съм донесла такива, но... А какво значи този скок? За какво се знае? Този скок донесох, защото това е една алтернативна програма, по която работим с децата от предучилищна възраст до четвърти клас. Една система, която много харесвам. Това е с изображения. Това е за предучилищна възраст учебник. За съвсем малки деца, за да възприемат лесно. Тя каква е тази система? От какъв произход има? Това е канадска система за образование. В България Институт Отворено общество. Ето още нещо. Ето още нещо. Да. Влияе ли веднага добре? Много добре влияе на децата. Ние няколко години подред, може би 6 години подред, преподаваме и по тази система. Тя на основата на това възприятие към математиката ли води? Да, това е математика за предучилищни деца. Подготовка за училище, за първи клас. Винаги... Ето още една страничка. Децата са били впечатлявани. То няма текст. Да, няма текст. Това са предучилищни деца. Те още не могат да четат. Е преподавателя, какво прави, за да приложи това с думи? Това вече си го знае преподавателя. Спазва си стриктно методиката на преподаване. Имате методика. Има методика. Има ли написано нещо по този въпрос? Да покажете. Това е учебника, не методиката, не съм я взела, не я нося. Но и да си има методика на преподаването от предучилищна. Ние специално работим до четвърти клас. Много хубаво. Като се събуди детето на време, после му е лесно. Така е. За една учебна година, за колкото е предвиден, нали, учебника, децата получават и нестабилни знания и основа по математика, тръгвайки на училище. Знам, че има училища в България, в които в самите училища се преподава училища. По тази система. Да, акредитиране. Не училища. Училища, да. Добре. Училище. Тук е такава катедра. Добре. Извинявате много. Хубаво е, особено учителката, да знае
как е множествено число ударението на очи? Ами, ще се запишем на един курс при вас за правоговор. Институт за прогресивно образование е влязъл в училища, обаче... Училища. Но... Ще ви наплескам, ще ви дръпна ухото. Имате ли дърпане на уши там? Не, нямаме дърпане на уши. Но, за пръчки и да ни говорим. Не. Но за Пловдив специално не знам такова. Някъде, където да се преподава по тази система, не знам. Възможно е да има, но аз... България има ли? Да, да, в други градове има. Кои? Ами знам в Казанлък, в София има, даже в граф Игнатиево знам, че има учител, Вие който ли преподава. Помогнах? Не. Аз кажете, каква е тази организация, която открива такива центри? Ако е, не е тайна. Не, ето тя се пише даже тук, Институт за прогресивно образование България. Те се въвели, те рекламират, те обучават учителите. Някой институт. Организация ли е това институт? За прогресивно образование. Да. Това е института в България, който го прави това нещо. А неговото ръководство, неговото начало? Предполагам, че директно с Канада. Това не го знам. Нали, как е, да, как е този институт. Подпомагат ли финансово малко? Не, подпомагат ни с материали и обучение, да, на учителите. Всичко вие това е друго на ваш кръв. Да. Не е лесно. Ами и да. Аз бях, ръководих частно училище и финансово не е лесно, въпреки че тази си бяха изключително приемливи. Но както си казахме преди малко, една такса за богатия е нищо, а за бедния е много. Да, зависи от гледната точка. Това, които имат възможности някакви. Да. Друга програма... Това е живота. Да, така е. Която искам така да представя, това е по системата на Smart Kids. Там преподаваме увлекателна математика или смартиматика за дечица от 4 до 6 години. Това им е учебника на тях. Следващия. Та следващия? Не, това е за малко по-манички. За от 4 годишни. А, за още по-малко? Да. О, Боже. Това е... С картинки. Ето го, моля. Ето го. Така. Това в Канада ли ги печатате, ви ги изпращат или... Не, учебниците в България се печатат, но това е различно от предишния. Ой, на български има. Да. Приброй числата от едното, айди колко си, до безкрай. А това е за мънички дечица, 4 годишни. Имате ли такива? Да, да, има. Добре. И как се приемат? Идат ли с удоволствие или съжаляват? Или се дърпат? Не, не сме имали такива дечета. Добре. От маничките те идват с... направо с удоволствие. Влизат и се чувстват като у дома си. Като игра ли го правите? Като игра. Малко като игра. Даже доста ситуации като игра, защото с доста такива материали се работи, които са, например, танграми, геоборд и други такива материали, тиглилки. Човек се изгражда и чрез играта, нали? Homo ludens е играещия човек в една степен от своето развитие. И исках да ви питам още нещо. Или ви имахте да кажете? Не, довършихте. Да. Този учебник е за какво? Това е един учебник и една програма и един курс, който аз изключително много харесвам. Така. Това е курс по финансова грамотност за деца. Финансово. Да. Какво значи финансово? Да ви кажа, аз съм тук невежа доста. Какво ще ми... Образовайте момент. Какво значи финансова грамотност? За децата е представено по много интересен начин, защото започваме от това какво са парите. Различните видове пари в различните държави. Също така различни термини. Как можеш да се предпазиш, например, тук какво е мошенник? Също
го учим. За да знаем и какво е това мошенника и дали трябва да внимаваме и да се пазим. Ами, айде сега, понеже нали сме в предаване за български език. Защото аз ще добавя нещо филологическо. А добре, това е измамник ли е, скъперник ли е, кожудер ли е, шарлатанин, фалшификатор ли е, крадец, дали е фантазьор, изнудвач, подлец. Вие синоними изрежете. Да, защото един мошенник, той може да се крие под много различни имена. А етимологията основно? Етимология, нали знаете происход на думата? Ами, да, вие кажете. Е, кажете ви, за да не го бъркам аз. Моше. А кое е моше? Евреина. Той е скъперник. Търси да намери средства с измама. Той може да бъде любезен, да довикли някакъв номер. Произлиза моше. Възможно е. Не вярвам всички евреи да са такива. Не, не са. Обаче... облика е такъв, ако кажеш българин, той ще кажеш, ами не за съвременен, ами трудолюбив човек, честен, малко примитивен, но пък много дружелюбен, гостоприемен. То днеска не се покрива вече с това. Аз питах един дългогодишен ветеринарен лекар в африканска страна. Добре, ама там деца, негри, расова идентичност имат голям, точно я. Този не си колко му чужди, каза. Това са българите от началото на века. Добри, честни, работливи, гостоприемни, сърдечни, с много обичаи, спазване на всичките правила на живота. Разбрах. Какво значи коренното население на Африка? Което белите, които ние сме белите, се оказваме, че са изключително лоши хора. Крадат ги и ги правят роби, слуги, прислужници. Те обаче сега се връщат. Сега се отмъщават, като нахлуват. Ами кмета на Лондон кой е? Кой, кажете, кой е? Индиец. Митес, министър-председателя, пакистанец скоро. В Англия, представете ли си, най-мощната държава в миналото и най-голямата колониална империя. Колонистите идват вече да го управляват, там има общества, които сами... имаше един, този, който Рошевия, как се казваше. Той е турчин. Баща му е турчин. Знаете ли? Не, тази подробност не я знаех. Това е турчин. Англия се управлява от други хора. Защо? Според мен. Те са по-жизнени, по-инициативни, за да се влеят в това общество. Да станат първи. Как вашите, ето ще претвърлим това идеята, вашите деца искат да станат първи, затова идват при вас, нали? Дорогие зрители, не случайно съм поканил госпожа Желязкова, защото тя прави разликата между обикновеното обучение и обучението за постигане на върхове. Това трябва да се знае. Иначе за обикновеното училище, ако бях постъпал до хора, щяхме да говорим или банални, или исторически неща, или критични, и щяхме да се чудим какво да правим, това общество на ЛГХБ или какво беше там, как да се гореше. Това много голям въпрос стана с вас, бе. Много голям въпрос стана. И се знаехме, и на времето, дали аз съм по-дъртичък, че има различни. Тук се има едно момче, което си играе с момичетата. Никой обаче не го обвинявал, че той прави нещо лошо. Приемаме го за по-различен, малко смешен. Нищо. Тук сега казват, или ги мачкайте, или ги приемете,
те да се развиват до край своите не много природно съобразни наклонности. Стигнахме до един бой между тези групи, които я определят като много важна. А то не е така. Ние бяхме кротки и мирни, си възприемахме хората като съжители, като съграждани. Ако имате нещо друго да кажете. Не по тази тема, не. Имате ли такива деца? Не. Аз ставам глупав, почвам да го правя това. Не. Добре. Няма деца. Ако имате какво бихте... Нищо. Нищо, какво да направим ние? Като всички други. Смятам, вие, че ние трябва да си му обърнем внимание като на личност. Да. Да. Това е важно. Да се върне на финансовата грамотност, тъй като много е важно. Схемата, самия учебник е за деца от 3, 4, 5 клас. Тоест най-ранното финансово ограмотяване. Те все още нищо не знаят за парите, за това какво е банкова карта. Ето, тук има... Много е важно. Акции, да, учени, какво значи акции? Да, и това също е застъпено е, какво е семейен бюджет е застъпено, как се трябва да се формират разходите в семейството, какво е това спестяване, можеш ли ти да спестяваш като си малък и как можеш да спестяваш. Теми, върху които просто да се замислят децата, какво е това да си длъжник, какви дългове има, има ли добри дългове, има ли лоши дългове. Какво е заплата. Изключително добре направен курс. Много е важно за живота. Да, за това живота. Това е математиката, която влиза в живота. Да, така е. И когато имахме възможност да вземем и да преподаваме този курс, аз бях много доволна, много щастлива. Това, което забелязвам обаче е, че всъщност много не се припознава този курс като важен. Нещо, което така смятам, че трябва да се промени. Какво да се промени? Финансовата част на образованието на децата да се припознае като важна част. Да, благодаря ви. Страшно важно е това, което казвате. А те как го посрещат? Децата, които дойдат и работят по този курс, са много доволни. Много им харесва, защото накрая самия курс го завършваме с един бизнес модел, който децата трябва да си изработят. Т.е. те минават през целия път на един вид на създаване на фирма. Разбира се, за тяхната възраст направено, но трябва да си предвидят пари за наем, да си предвидят пари за материали, да си... т.е. да направят в детски вариант, но един бизнес. Как да постигнат и как за да направят пари. Да, да. Което значи, не значи само това, да стракаш с пръсти, да ги харчиш, а да направиш живота си полезен. От пари, нали, да направиш повече пари, да подпомогнеш. От това се определя равнището на държавата. От финансовото развитие на обществото. Защото многото пари някъде се прилагат за добри неща. Например, Илон Мъск вчера ли прочетах, че създава в един институт, с който е постигнал победа над Алцхаймер болестта. Много ефективно. Много ефективно. Ма той цял институт е създал и го подкрепя с милиардите си. Някой ще каже, има милиарди. Той няма и милиарди, за да ги фати и да ги брои на масата. Всички са вложени в разни институции, които ги разработват, създават. Така обяснявам на хората, които мислят лошо за такива случаи, такива хора. Той тези пари не ги има, за да ходи на дискотека или на нещо. С дискотека може да се отиде и с 20 лева, а не с 20 милиона. Няма смисъл. Тъй, че това не е примамка за него. Имаше, четах една книга за един милиардер, миналото хънт, който казваше: моя обед е моя сандвич, завит в амбалажна хартия. А пък анекдота е следния.
един файтон се вози един богат човек и той в ертология, и той му плаща, нали? Ей, вика, сина ти дава винаги повече пари. А ти си, да, ма сина, им, сина ми имам баща милионер. Аз нямам. Точно така. Еки врасти, хубави ли сте, хубави. Много ви благодаря това, това, че го правите. Аз е така, едно обществено благодарност и лично ви отправям. Защото човек до днес, днешен, аз, например, аз, не знам къде, как да вложа някои пари, които искам да ги вложа. Скъп, акциите, ама как се постига това с акциите? Къде ли учите да го правят това нещо? Правите ли го това? На тая възраст им обяснявам не само какво е, все пак те са мънички дечица, но самия факт, че те знаят, че има нещо такова, в един бъдещ момент биха били провокирани да продължат финансовото си образование, пораствайки някъде другаде и вече ще знаят какво да търсят. Например, има застъпена и темата за застраховките. Българина е застраховател, но неграмотен, според мен. И, аз, например, съм такъв. Няма никаква застраховка. Да. Ето, тук ние им казваме, че има такава застраховка и онакава, и коя е добре да си направиш, коя трябва да потърсиш повече информация за нея. Така че смятам, че положени едни основи, те вече имат шанс да бъдат развити в бъдещето. С порастването на детето могат да бъдат развити. Това е и морал. Да, но когато не знаеш, че го има нещото, няма как да го потърсиш. Да. Прекрасно. А кой го, кой го чете това на децата? Като университетски? Тъй като те са вече четящи деца. Трети, четвърти, пети клас. Самия учебник те си го четат. Учителя си води съответно да, обясненията и урока. Ами и аз го водя, и колежка имам още една, която го води. Мария Кръстева. Кузева. Кузева. Да. Също така ги водим и в банка, за да видят реално на среща какво става. Е, вие чудесно работите. То е свързано и с практическата част на обучението. Чудесно работите. Прекрасно. Аз не случайно се заинтересувах от вашия център, защото това е разликата между обикновеното и високото. Вие. Кажете за някои. А това какви са тези? Това го оставих накрая съвсем нарочно, защото е свързано с четенето. Кажете го. Да. Свързано е с четенето. Това е един курс, който е за бързо четене с разбиране. Значи. Това означава, че хем да децата да четат и то да четат по-бързо и хем това, което са го прочели, не просто прочетах сега 50 страници, ама какво разбрах от тях? Не знам какво разбрах, нищо не разбрах. Ти основната носища идеята, идея в това. Да. Курса е пак към системата Smarty Kids. Направен е много хубаво в 12 тетрадки, които са 12 държави. Започваме така, добре ли се вижда, не знам. Да. Това е първата тетрадка с първата държава. Това е първата тетрадка за най-малко. Не, това е първата тетрадка в курса. Първата държава – Австралия. И в тетрадката има четивни упражнения. А те са така научават и доста география, нали? Ами доста интересни неща научават за съответните държави. Има упражнения, които са свързани с бързината. Кажете нещо за това упражнение, което се вижда. Ето това упражнение, например, казва се кръщчета нулички, трябва детето да зачертай по указаната схема всички фигурки, като не ги зачертава както му падне, а трябва да кара подред. Засичаме обикновено една минутка на това упражнение и докъдето си се справил, след което ги изброяваме
съответно, вярно зачертаните по съответната схемичка. Може ли се нарече това, че е тест, нещо като тест? Не точно тест, защото упражнението присъства във всяка от тетрадките, а по-скоро за бързина на погледа. Това... Тук кенгурото какво иска да... Тук кенгурото е животинчето, което ни води в тая тетрадка през целия път. Какво е интересното тук? Това е една таблица Шулте. В нея, детето, за да я изпълни, детето трябва да стои на разстояние една ръчичка от тетрадката и бързо да проследи числата от 1 до 25, в случая 5 на 5 табличката. Съответно, засичаме време и със всяка следваща тетрадка детето става все по-бързо и по-бързо. Развива му се периферното зрение, освен всичко друго. И след това трябва да принесе на долната схема това, което е запомнило. Много, много хубав начин за развитие на интелекта, на творчеството, на творческото мислене, което сега се нарича с една небългарска дума креативност, което го мразва, защото творческо е точно българското. Точно българското. Що креативно? Ето, това е един много интересен, вече мога да го кажа, тест, в който трябва да четеш не това, което е написано, а цвета. Това за деца, които не могат да четат, лесно става. Защото те или иначе не могат да го прочитат. Но четящото дете, четящия възрастен се поддава на желанието да прочете какво е написано, а не да гледа цвета на цвета. Всъщност, тук четем цвета. Помага? Това е разпределение на вниманието. Тая ситуация. Знаете ли, какво знам на вниманието? Че цвета се това възможността да приемеш и да различаваш много цвета, означава много по-висока интелигентност. Те правят тях между... Значи, неграмотният, примитивният човек хваща няколко основни цвета, докато другия развива много по-висок спектър. Нюансите хваща. Например, това си от това се хване малка или никаква разлика, докато някой... Така, сино, да, сино, жълто, ток. И така, това е. Тук е нещо, ще кажете ли? В тази част на тетрадката детето трябва за една минутка да реши колкото е възможно повече задачки, а от другата страна това са срички за артикулация, и то трябва да прочете възможно повече срички. Стигат, разбира се, в първата тетрадка им е по-трудно, но с напредването на тетрадките успяват да ги прочитат всичките за под минутка. Да. Цветовите способности са важни. Например, има животни, които не различават цветове. Общо взето, гледа съвсем друго. Има институт, се занимават с какво ли не. Имаме тук едно много интересно упражнение. Не знам доколко ще се види, но текстът е изписан на половина или на една трета. И детето с въображението си трябва да прочете целият текст. Да. Да. Много интересно упражнение. Освен това, във всяка тетрадка имаме поне по три пословици, които са с разбъркани думички, децата трябва да ги подредят правилно и да анализират. Така научават и пословици, които да. Са мъдри. И да разсъждават върху това какво всъщност ти казва тази пословица. И тук на предния лист има също едно много интересно упражнение. Значи ви се занимавате с това, там знаете на изус. Да. Картинките са с главата надолу. Детето трябва да обърне тетрадката с главата на обратно, картинката към него да е правилно, а текста да е с главата надолу и чете текста на обратно.
Чете, защо ви е това? Това е пак за разпределение на вниманието, за концентрация и за бързина на четенето. Също им засичаме за колко време ще го много развива. А в книжката с приказки, която е върху всяка от тетрадките, имаме приказка за съответната държава. Тук има едни такива знаци, които показват как трябва да обърнеш книжката, за да прочетеш. Трябва към теб. Да, да. И наляво четеш, да, и надясно, и отдясно, и наобратно, и по стандартния начин. А, какво пише? Немска народна приказка? Да. Да, тя са... Египетска. За всички държави, които ги... Е, това е наистина много занимателно и много полезно. В курса имаме и три такива сборника с четива. На всеки урок кратки четива са. Трябва детето да прочете 20 такива текста и да отговори на въпросите след тях, като не се позволява да се обърне отново текста и да търсиш отговора на въпроса. Така трябва да си чел, че да си запомнил най-важното. И за всяка от държавите има общо 40 текста. Толкова много е засегната Австралия. Общо взето и тук, тук Австралия. Просто първата тетрадка е върху Австралия, затова има четива към Австралия. Като стигнем за Япония, има четива за Япония. Да. И така научават за животните в Австралия. Доста интересни факти научават, характерни за съответната държава. Тъй като в целия курс не е засегната България, през лятото правим лятно четене, което е върху митове и легенди и исторически личности за България. Вие давате чрез математиката или чрез тези условности, давате възможност да детето се запознае с широкия свят на знанието. Да, той е необозим, той не може да се постигне, но колкото повече влизаш вътре, толкова повече се казваш, оле колко малко знам, трябва на чех още. Да, интересни работи са, децата много се вълнуват между другото, когато са на този курс, защото научавайки нещо интересно, те прибирайки се вкъщи, искат да разберат родителите, знаят ли го, да го кажат на родителите. Това са всички тетрадки, всички държави, през които минаваме. Последната е Япония. Що последната? Ми така са ги структурирали, не че има някакво... А това е тетрадка 12? Да. А започвате с... С тетрадка 1, ето тази за Австралия и продължават. Тетрадка 1, 3, 1, няма. А, ето я, да. Тетрадка 2... Е за Англия. За Великобритания, Англия. Да. Да, ето я. Така ще ви покажа количите само. Тетрадка 3 е за Германия. Не. За Холандия ли е това знаме? Не, не, не. Аз не я виждам в момента коя е. Мисля, че е за Германия. Да, това е Германия, да. Тетрадка 4 с това котенце, някаква... Египет, вероятно. Източна. Египет. За Египет. Да. Защо котенце? Защото в Египет коптите се... Свещения живот. Бутурит. Да. Тазка един филм, как хиляди котки живеят в един район на, на Кайро. Никой не пречи, но са ти храна. Прочитам. Той и тази богинята, която е с котишка глава. Така се казваш Басет. Басет. Тя е древноегипетска богиня Басет. И се намерили в Странджанско сега такива изображения на Басет. Откъдето нашите учени веднага казват, тя културата е дошла от Пътани. Има такива националисти.
Бърта. Това е Италия. Италия, разбира се, плюскането е най-важно. Ами другото ви кажа, има конкурсите за кухня. Коя кухня е най-популярна в туризма? Света, коя кухня е най-популярна? Което значи за световното население. И аз съм си гледал, френската ще ходи, например. Или руската, или италианската. Да. Многообразие от ястия. Ястия вкусни ястия. С основно ястие с това, което наричат те паста. И какво са нас руската кухня? На последно място. От тези, които са красиви. Чудно ми е, защото е за мен е добра кухня. Вие правя си борщ, правя си разни пирожки, ям много риба по руските там, стандарти. Те имат прекрасни консерви, селедка и т.н. И на последно място. Това преди политически възгледи да се разкрия следствие на конфликта. Така. Това е Китай. България не е в класацията, изобщо пък да ви кажа. Не е ни набръснат. Имаме такова отношение, въпреки че имаме прекрасно. Който пък е дошъл, той вижда, че имаме чудесна, проста, ясна и много вкусна храна. И аз съм, понеже много преглеждам такива материали, много хора остават да живеят в България заради храната. Такива, които се имат възможности да получават средства. Много интересно. Аз лично в предното предаване с главния човек телевизията Евгений Тодоров и още един съдружниците крепят героически тази институция, много важно за Пловдив. Апа! Слушам ви! Слушам ви, моля! Добър ден! Добър ден! Попаднах на вашето предаване и много интересна тема разисквате в момента. Искам да попитам, имаме тук две малки деца, които имат нужда от така, развлечение. За мен е тази система, по която показвате, е освен образователна и развиваща се, и същевременно и развлекателна. Освен математика, бих искала да попитам госпожа Желязкова дали имат занимания още в същата методика или близка до нея, да български език. Отговорете. Би могла да... Тя има сериозни намерения в тази дисциплина, но ще ви каже тя самата. Слушайте я. Да, благодаря ви. Ако може някаква в телефон... Ами запишете си вашия, кажете вашия номер. Да свържим след това с нея. Благодаря. Чакайте да чуете номер. 0887 527591. Да. Иначе за деца от предучилищна възраст имаме школа по български език, като целта е децата да се ограмотят от затръгване в първи клас. Започваме от буквичките, от изписване печатно на буквичките, какво е буква, каква е разликата с звука. Също така разпознаване на мястото на буквичките в думата, с коя буква започва, с коя завършва, гласни, съгласни. Курсът е доста обемен, разработен е в рамките на една година, една календарна година, 72 часа по 60 минути, така че който се интересува, може и на нашия сайт е описано и може и да се обади. Идва ми идея, аз съм готов безкористно дори да прочета няколко лекции за по-високо равнище на грамотност, за творческо писане, например. Ако има такива деца, които показват такива качества. Вие всъщност... Айде да покажа още малко. С
всъщност няма смисъл. Не, те всички нататък са просто другите държави. Тук са нататък е Русия. Балета. Е, балета, да, Русия е прочута със своя балет. Тук един мексиканец виждам. Тук виждам... Ескимоси. Ескимоси. Защо ескимоси? Па Канада ли же? Това е северния пояс. Северните страни, да. Да. Много хубаво. Тук, много интересно, че ги обединяват. Тук... Америка. Америка със своя символ, орела и цилиндъра на Чичо Сам. Така. Тук имате... Ето! Тук няма да казвам нищо. Преди месец да имаше Олимпиада. Да. Прочута тази. Знаете ли, че ни им позволява Международния олимпийски комитет да остане символа на Олимпиадата, който е изписан с трайни материали на Айфело такова. Примахате. И стои естетично, аз видях. И Япония. Със своята японска... Със своето японско присъствие на националния живот на Япония. Те до ден днешен много японки носят кимоно. А при случаи, нали, които определят с националните обичаи, всички са облечени по този начин. Не знам дали кръщата си говори. Дали кръщата. Ще питаме. А и това не е изключено. Те са отворени за света. Щяхте да кажете нещо още за българското? Това е. Това е... Ще имат. Надявам се и такива дечица да се появят, които искат творчески да пишат, което би било много хубаво. Имат и пособия, както се вижда, и за развиване на широка култура, освен математическата. Това за финансовата култура просто ме впечатлява много силно. Много силно. Защото много хора губят парите си, не знае какво да правят. Или ги оставят в лапите на инфлацията. Да. Да, или пък харчат безразборно, защото българският народ има поговорки по този начин. За това, за харченето на парите. Една от тях е, се отнася за жената, че трябва в къщата да се пести. Казва се, мъжът с колата да внася, жената си глад да изнася, къщата няма да излезе на добро. Това е хиперболата, съществува поговорка, за да разбере човек истината, трябва да каже такова преувеличение. Защото жената стопанисва къщата и тя трябва и сигурно са цял ред поговорки, що се отнася до богатството, да пазенето на имота, да пазенето на всичко друго. Кажете сега нещо много важно. Вашите успели деца. Това ще ми е много приятно да го кажа, защото наистина имаме доста успели деца. Първо, посещенията им на състезанията носят изключително така желаните от тях медали, но имаме деца, които се явяват и на международни състезания. Аз съжалявам, че няма как да го покажа, нали, картинно, да се видят децата. В телефона го имате, за съжаление аз го виждам. Прекрасни, красиви, да, т.е. Нека да ви кажа, доброто дете излъчва. Виждаш веднага, че то е добро дете. То е скромно, разбрано. Вече порасно, умствено. Всичко то играе, нали, като всички други деца. Да. Това не може. Да. Обаче, когато стане въпрос, нещо да се разглежда, то го прави вече като възпитано, като
всичко знае. Казвайте за партия. Имаме най-прясното от миналата година, Марая Паскалева. Това детенце миналата година беше трети клас и има трето място на Олимпиадата в Сеул и също трето място на Олимпиадата в Тайланд. Да, искам да спомена и Георги Вълчев. Той започна да идва при нас. На колко години е? И той сега е пети клас. Да. Започна да идва при нас, когато беше в предучилищна възраст. И понеже е много буден, много умен, започна да идва с групата, която е първокласници. Той беше предучилищна възраст. Той също даже има... няма как да го покажа, разбира се. Дайте да видим. Дайте да покажем. На олимпиадите в Тайланд легенда на турнира е спечелил. Също така купа. Това какво значи легенда на турнира? Значи многократно участие и печелене на призови места. Да. Изключих го, като влязах. Тези две деца са ни с най-високите постижения. Също така едно изключително желано състезание от децата — математика без граници. Всяка година имаме деца, които са на призовите места. Това е, как да кажа, голямо постижение за децата, радост за родителите. Също миналата година имаше публикации в Марица за Марая Паскалева. Жалкото е, че всичко това е на гърба на родителите. Няма подпомагане за отиване в тия далечни държави. О, така ли е? Да, но изключително на финансовите възможности на родителите. Пътуването? Пътуването, участието в олимпиадата, всичко. Какво значи участие? Такса ли се внася? Ами и такса има, и престой там, и хотел, и всичко. Престой, хотела и храната ли плащат? Абсолютно всичко си платиха, плащат родителите. Ако искат детето им да отиде... Това направо казано е тъжно. Ами тъжно е. Наистина е тъжно. Добре, вие не правите ли такава постъпка? Ние имаме такива и такива успехи с децата. И имаме перспективно дете, което може да защити себе си и България, своите знания. Може ли да бъде подпомогнато да му се купи билет? Не сме го правили до сега. Не сме го правили, което вероятно така, това е грешка. Между другото, пак свързано с математиката, да кажа, че на 9 и 10 ноември ни предстои втора национална олимпиада по ментална аритметика, която организираме съвместно. Какво значи ментална аритметика? Менталната аритметика, това е система за бързо смятане. Може би аз не взех голямото сметало да го покажа, но това е алтернативен начин на преподаване на на аритметика, защото е само с аритметичните действия. Ами вие се връщате едновременно, това е много назад във времето, което значи, че никога, никое време не е. Ето го детето, това е едното детенце. Да, тук е целият отбор с момиченцето от Пловдив, ако виждате. Съжалявам, че не може да ви да го покажа. Няма покажа по друг начин. Да, тя е от Пловдив, това е националния отбор. Ако отидете в центъра, там се запознаете и с самите деца. Извън още и при вас. Тази година вече е приета в математическа гимназия и е в математическата. Не идва към момента. Георги Вълчев също е приет в математическата гимназия. Ето го тук с всичките му награди от Тайланд. Той е пък един слатур, неописуемо приятен. Еми това. Базена тези хора. Да. И на вас. И на нас, да, защото сме имали възможност да работим с тях. Примери пред вас. Имате ли деца,
Свършихме ли със това? Ами, да. Да. А този Георги Вълчев продължава ли да идва ли това вече? Математическа гимназия вече, да. Там следите ли как се проявяват? Следя ги, да. И какво? Ами виждам им успехите от децата, които са от предишни години и са идвали при нас. Има дечица, които са вечно на първите места по състезания. И вече... И по успех в училището? О, да. Да, да. Там изобщо две мнения по въпроса няма за успеха им. Първите деца, които са посещавали центъра, вече са втори курс студенти. Даже трети. Трети курс студенти. Никакъв случай човек не може да съжалява за парите си, които е вложил в случая. Българската поговорка е била дори невежите хора са зачитали образованието си, толкова много дава, че и кълта под ногтите си дава, за да се изгради детето. Тези родители са от такава класа. Много е важно. Всъщност, какъвто е родителят, такова ще стане детето. Много малко с изключенията. На една мутра детето, което само гледа как баща му с лакти пропива, как лъже, как прави измами и тони, то се образова в това отношение. И става същия човек. Има изключения, разбира, но изключенията ни определят общото ниво, общия морал. Така е. Ма пък дано да има повече изключения за това. Нещо друго имаше. Да ви питам. Учебната година от кога започна ваше занимание? През лятото съществуват ли ги прекъсвате през лятото? През лятото в този вид, в който са като школи, ги прекъсваме. И първият ни урок беше на 15 септември по състезателна математика. С малките дечица ще започнем октомври месец. А провеждате ли някакви вътрешни състезания или има национални състезания, в които участвате, такива към този вид образователни центрове? Или общо има нали национални олимпиади, състезания? Да, участваме в национални такива. Да. А кореспондирате ли си с другите подобни центрове в България? Ето казвате, че има и тук в граф Игнатиево. А той не е в граф Игнатиево такъв център. Там е преподавател, който работи по системата в училище. Ага. А иначе, за жалост, май не. Това е добра идея да имаме някаква такава връзка с другите градове, но... Може и вътрешни състезания да се прави. А състезанията, те са национални и да. Нашите деца се включват във всичките се включват. Те постоянно са по състезания. Ви чувствате ли са така удовлетворена от вашата работа, успехите с децата? Обичате ли ги като свои? Аз като бях учител си обичах децата като свои. Така е. И ги обичам, и ги знам всички, и ги следя. Развитието им даже, ето както като пораснат и вече излязат от нашия център, аз постоянно следя какво става. Има ли зрител? Здравейте, господин Попов. Здравейте, госпожа Желязкова. Обажда се Петър Мечев. Аз също имам някакво отклонение, че като малък хор, децата играеха, пък аз решава задачи. Браво. И после съм го доказал, градска олимпиада, окръжна олимпиада, просто бях бой на темата математика. И както ваша аритметика, и съм се чудил, аз мисля, че някаква дарба била, аз мисля, че това е нещо нормално, то било дарба. Решава задачи и така и нататък. Но ще ви дам един пример, че моята майка не беше добре така психически и беше казала, че учителката по български мъже и цигани. Аз печела окръжна олимпиада, аз съм 50-ти набор по математика, обаче помечи
Комшийката е трета каса, е учителка Василева, се казваше по-български. Тя му остави по описане и му остави да поставям пети клас, като окръжен математик на Пловдивски окръг. Може да представите какво нещо е било, субективна причина, че майка ни е обидела да повтарям аз класа, заради една, че мъж е бил, аз не знам дали циганин, агроном, няма значение, не съм расист. Но ето, и радвам се, че има такива като вас, госпожа Желязкова, че събирате такива момчета като мен, които съм бил преди 60 години. Аз не играех, а пишех от нозо стол, умножавам, събирам, ето не беше занималата на мене. Ми, някой, сигурно не съм бил добре. Психически. Всичко добро, господин Пов. Благодаря много за обаждане. Както предаване имате. Благодаря. Благодаря. И следващо на вас благодаря. И аз благодаря. Много харесват нашето предаване, да знаете. Този път беше за математика, а не за български език, но ще кажа този анекдот, дето ви го казах преди това, че той нямаше достатъчно фантазия за поет и за това стана математика. Математиката е в един невидим свят. Там всичко е знаци и нищо не е заявено. Прекрасно. Като шаха. А, имате ли деца, които умеят да играят шах при вас? Не сте обърнали внимание? А, напротив, обърнала съм внимание. Yeah. Имаме много добри шахматисти и един от най-добрите, Алекс Енев се казва, той сега е седми клас. Алекс Енев. Той май няма състезание, на което да не е на едно от първите три места. Седми клас е тази година. Освен, че е много добър шахматист, много добър математик и напоследък много добър състезател, да не объркам, ама мисля, че е спринтьор. Ама може и да бъркам в момента. Но дете, което е невероятно. Много добро дете. Във всяка област се развива идеално. И е винаги на първите места. Има и доста други, които посещават школи по шахмат. Така ли? Да. Момиченца? И момичета, и момчета има. Колко момичета има между вашите възпитаници? Те са възпитани. Процентно не съм ги... Училища са ни възпитаници. Процентно не мога да кажа, не съм правила тая статистика, но в всяка група, може би половината да съм момиченца, половината момченца. Долу-горе е по-равно. Равно е. Значи имате... Да, те са свързани. Големи... големи шахматисти. Ние, защото в момента в България се наблюдава едно порасване в резултат на тези момичета, които спечелиха европейското. Така е. Да. Сега бяха на шахматна олимпиада в Унгария и въпреки, че в България не се полагат никакви грижи, както вие казахте, там децата, които ходят на олимпиади, никакви грижи за шаха. За да отидат в Будапешта на световната шахматна олимпиада, отборът европейски първенец, държавата не даде никакви пари. Децата, които отидаха в Тайланд, единственият отбор българския, който всяко дете имаше медал. Всяко дете от отбора имаше медал. Нямаше продължение. Няма да кажа, няма ни държава. Имаме държава, която развива удовлетворяване на други потребности на определени хора. Да ни го кажа мафия. Малко тако. Аз за това много се радвам на всички деца, които идват в центъра. Това просто е така. Каймака на децата, които искат да се развиват, искат да имат напредък, искат, просто искат, в повече искат от това, което могат да получат, нали, в училище. И това е много хубаво. Аз отричам да играя шах.
и следя развитието в България отдавна, тези момичета да продължа малко, така хората да чуят. Защото, нали, беседата ни е с по-широк обхват. Говорим си. И вие може да си кажете нещо различно. Следа всяка и сега този отбор се състои от една гросмайсторска, която беше световна шампионка. Запомнете това. И имахме българин световен шампион. Тази малка държавичка по шах, което е огромно постижение, защото е огромно постижение всичко на ума, който показва качествата. И те са си чисти българи. Да ни казвам, че етнически състав има също, например, Нургюл Салимова, която спечели много, много неща. Един турнир в Баку, тя отиде в Москва, стана втора в света, тя отиде на световното първенство между 8-те най-добри шахматисти в света. Класира се седма, но самото това нещо е много изключително важно. Те се води отбора от Антония Стефанова. Коя е Антония Стефанова? Знаете ли коя е тя? Момиченцето, което побеждаваше международни майсторки на 6 години. Тя самата. Аз следях, не ходих на турнири да гледам, защото гледам и анализирам я. На табло показват всичките неща. Татко и той беше герой. Той я поддържаше, ходеше, едновременно с това да получи диплома за учен. Той хранеше с едно пурканче детски храни по време на състезание. Той тя не може да откъсне. Да. И няма особен апетит за веществените неща. Той за да живее. Сега е 41 годишна. И аз се помня като дете, не си глупи. Сега всичките други са дичи са нейни. Те са около 20 годишни и под 20 годишни има. Другия Селимова ви казах за какво е. Една има Белослава Кръстева, която за малко да стане световна студентска шампионка и в последния кръг изпусна първото място, но се класира втора. Втора се класира. Но пърсто в Мексико ли беше, къде беше. Изключително красиво добро момиче. Една Гергана Пейчева от София, която е също в този отбор, която е красива мама. Просто за конкурси. И грача. И една друга, Виктория Радева, пловдивската гордост. Тя като детенция, както казвате вие, печели се срещу зрейни шахматистки жени и израсна до национално отбор. Тя е крайна трета дъска. В този отбор, който сега завърши състезанието в Будапеста, ако го знаете и ви досаждам, кажете ми. Не го знам така. И ако нямате никакъв интерес, тя единствена няма нито една загуба в тези 11 кръга, които се проведе това световна олимпиада. Тя няма нито една загуба. Има от тези 11 кръга 8 победи и 2 равни. Виктория Радева. Допреди тази олимпиада, тя не беше толкова дискутирана като блестяща е, въпреки че е многократна шампионка на държавата. Значи, говори се съпредимно за Нургюл Салимова, която е изгряна. Но ето, нашата пълничанка блесна миличката. Малко е пълничка. Но безкрайно симпатична е тя. Всичките, като видите, така наредени момичета и че да и си красавици. А те не само красавици, но и пълни за сразу. Там е красотата. Да. Умният и добрият човек го вижда с очичките. Те излъчват. Как става признак? Очите как стават? С какво стават признак на качество? Кажете.
Как стана това? Студента казал... чакайте, как беше. Държи се като студент. Не, не изпит. Забравим това. Сравнение, че той гледа на изпита так с такива очи, както гледа и кучето. Студента, който не знае, който не знае, гледа с очи, с който гледа и кучето. Кучето би с другото много хубаво. Аз имам котки и кученца и те гледат така предаността им си лечи. Предаността им. Пак е изписано, изписане за качество. Дивите котки, които не дава да ги погледат, са различни от това, което идва да сподели любовта си с теб. Да. И така имам едно, което спи в краката ми и ми е много добре. И може би те ми дават здраве, чувство за живот, за жизненост. Защото се и грижа за тях, надявам. Когато се върна от някъде, не е първата ми работа аз да съм нахрана. Тях да ги нахрана. И така живеем с това. Моя внук, има внук, сега е в 6-ти клас, почна тази година, и питам, опа, слушаме ли? Здравейте, Глагорец. Здравейте. Нашето предаване се казва Глагорец. Знаете ли? Видях го. Да, слушам ли? Да. Много интересно говорите и хубав диалог двамата провеждате. Благодаря ви. Преди да върши вашето предаване, бих искала, казвам се Марина, и бих искала да каже госпожа Желязкова, дали имате такава, такава програмата, подготовка на учениците за матурите. Ето го. Предстоящите матури в края на годината или за изпитите, които провеждат всеки срок. Ако може това нали, да каже Желязкова, това е много важно, интересуваме се за сигурност на нашите деца. Имате си такива деца. Български преди всичко и съжалявам много и по математика, но първо по български. Там имаме много. Ами бъдете любезна, ако можете да имаме такива курсове за подготовка за децата за НВО, 7-ми клас. Предполагам, че за това е въпроса. И по български, и по математика. Работя с колеги, които са много добри в областта си. По математика госпожа Таня Щерева, по български език госпожа Светла Горчева и Мария Попова. Така че да, имаме и такива курсове. Какво да направят? Публикувани са в сайта, също така могат и на телефона да се обадят. Къде ти бъдат? 0887-527591. 0887-527591. Ето че... Ето че най-случайно се намира това, което търсим. Дълго време ни го намираме и аз ви благодаря за опащането. Та за моя внук да ви кажа, детето е добро като мен. не е много по-добро от мен, защото аз, ако трябва да повторя живота си, някои казват, ще го направя същия, аз няма да го направя същия. Защото сега си виждам грешките в живота. Но моя внук прави това, което аз бих направил. Той, например, самостоятелно се упражнява и вече е научил немски, английски и говори като... Говори го леко и спокойно. Няма да кажа. Думата някой да каже, че перфектно знае езика, е голяма и много груба грешка. Перфектно не знае никой езика. Никой. Защото езика се състои от български от 75 000 думи. Хората говорят до 2000 от тези. А
образовани те, които се занимават професионално с това, най-много до 20 да достигнат. Другите са в рейтинг. Моят професор казва се, български знае този, който има речника на масата. И себе си слага в тази категория. Търнучето ми решил да учи японски. И много хубаво. Сам решил и го учи чрез интернет. И какво знаеш, вика, можеш ли в Япония да говориш? Мога, вика, да си. Мога да говоря с някакия брат. Викам, ти му плащаш без детенце. И по-важното е това. За къде се готвите да го запишете, кой иска да учи? Математика. Си помисля за вашия клиент. Тоест, баща му ще си помисля, разбира се. Работата се ръководи от бащата. На времето е било от старейшината, дядото днес към бащата. А пък бащата го ръководи. Да, така е. Те ще си говориме за това някой ден, за това, ако имам още връзки с... Аз вече и телефона ви имам. Всичко така съм впечатлен. Ние правим това предаване, за да се разбере, че има хора, които мислят за развитието на добрите деца, които искат сами да се развиват. Общо взето, имате ли случаи, когато бащата кара или майката насила детето да дойде при вас, му се кара, то се страхува? Не. Нямаме такива ситуации, а и не бих приела такова дете да обучаваме, защото то е най-важно детето да иска, а не родителите. Да. Родителите могат деликатно да го насочат на някъде, виждайки неговите възможности и заявките, които дава, нали, вкъщи. Обаче на сила колко време ще издържим? Няма да е много. Няма смисъл просто взаимно да се измъчваме. Всичко става, но взето сте права. Особено пък за развита институция като вашата, вие да започнете да ги възпитавате от нищо, това не става. Или пък децата вече да имат лоши наклонности, лоша основа, лоша семейна среда, порочна. Трудно ще се справите или няма да се справите? Не, ние на практика не си спомням да сме контактували с такива семейства. Те при нас идват с ясно определена цел. Идеята каква им е? Идеята им е детето да се занимава с математика, дългосрочна цел или математическа гимназия, или някаква друга математическа паралелка. И по-нататък. И по-нататък, да. И децата, които идват, те идват точно с тия цели, мъничките идват, нали, те са наистина малки, 4 годишните, но пък родителите са забелязали някакъв интерес в тях към цифрите и затова ги довеждат. Любознателност са забелязали, желание. Има, това са добри родители, да. Нали, които се грижат за децата си, не само да ги нахранат и да ги научат как да лъжат и да кратат, да измамват. Немошеничеството. Ами, такива думи за пороци идват от действителни случаи. Ето тук идва от собствено име, на което е най-популярното в евреи. Мошенник, мошенник. Ами има един израз, че някой е шмекер. То отгледва. Какво значи шмекер? Измамник. Хитрец. Хитрец. Повече. Който обича да се наслаждава. А откъде идва думата? От шмек. Вкусно на немски. Той обича вкусно да живее. Не вкусно да еде само, той обича вкусно да живее. И оттам шмекер. Аз така се занимавам с тези работи. На всяка дума търса произхода и значенията. Всяка дума. Оттам аз разбрах, че български език е изключително изключително
има едно Чункин Санким Белким. Непрекутимо. Аз питах човек, който знае добре английски. Съвсем. Ще дам един пример за тези думи приложението. Например, аз съм си го измислил. Чункин Санким Белким. Белким е започва. Белким, Чункин Санким. Белким, Белким ще се наям с това постно ядене. Аз точно ли казвам. Чункин си много гладен. Айде Санким да ни говорим за тенистата. Нали? И това, ако потърся други синоними, няма да бъдат така категорични. Нали ви усещате значението на тези думи? Да, аз ги знам тези думи, да. И съм ги чувала в реалността. Да. Това е... Това е езикът ни е и фантастично богат на оценки на грамотите ни качества. И ще ви кажа, това е моята борба е тази. Ще ви помоля да участвате в нея. Неграмотност една на високо равнище. Направи така, че почти всички съществителни и нарицателни и професионални за жена да се говорят на мъжки. Българският език е изключил, развил едно изключително богатство да има три рода. В старобългарски има още едно, има двойствен род. Потребно само за това. Ние имаме три откровенно категорични рода, които даже с конструкцията на думата определят рода. Например, мъжките завършат на съгласна, женските на отворена свичка. Общо взето. Това е изключително богатство да разбереш от родовата принадлежност на думата, че се отнася за мъж и за жена. Сега четеш нещо. Откривателят, публициста, поета Лидия Аршинкова. Всички ти определения са в мъжки род. И ти не можеш да разбереш за какво става, за кого става дума. А иначе от самото начало хващаш, от което си правиш смислови преценки. Всяка професия, всяко нещо има характеристики за жена и за мъж. И се определяш какво слушаш и какво спиш. Сега от тенденцията, че има професии, които нямат на български подобие, няма да кажа аналог, защото да говорим чисто български. Да, убеден съм. Не. Например, хирург. Не може да имаш женски род. Например, летец дори от български род, защото професията е била чисто мъжка, жените са имали никакъв достъп. Mm-hmm. Е сега, от детския дирек има една жена, например. Това не е показателно. Министър, министърка не може да има, не може да има, те определиха всичките други съществителни, които са законни, ученичка, студентка, учителка особено, една библиотека. И го хващат, моля ви се, простия български, ушким грамотен човек, не може и възприема тази слабост, връщане на езика. Кои езици нямат род? Знаете ли? Цигански, турски нямат род. За съжаление, се спомни, че и арменски има един род. Въпреки, че арменски е много по-разви, дълбока древност, как не е развил качество на родови граматически белези? Аз твърдя, че това е една надстройка, многопластова,
да определя всеки човек според неговия пол. Имаме категорични полови белези, които определят, се отразяват граматиката толкова естествено ясно. Защо пренебрегваме половите белези, са отразени в граматиката? Защо? Защото жената няма качество да е жена, ли като жена няма качество, та трябва да е в мъжки род. Питам ги аз така, на една лекция се бяхме събрали учители от разни и аз трябваше да се изкажа. И казвам, аз съм директорка на едно училище и съм учителка по български език. Викам, а защо не се смеете, когато жена казва, че не е учителка, учител, що не се смеете? Жената не е ли достойна да има родова гръб? О, някой ще бъде. Да, моля. Слушам ви. Слушам ви. Млъкнете малко и дайте думата на гостина, на ви не престъпнете. Мили приятелю. Вашите теми. Мили приятелю, слушайте ме, слушайте ме. Тук имам един критик. Тази мръсна маса, която сте поставили под бюрото си, толкова ли не може някой да я забърши? Отвратително е. Срамна работа. Елате да ни помогнете. Ние сме една телевизионна институция, която съм отсъсъл. Никаква помощ нямаме от никой. Разбираш ли ти, критико? Първо, предаването не е специално за по въпросите, които повдига госпожа Желязкова. Предаването е общо. Тя дори можеше да бъде един час и да се отиде. Но предпочитаме тук, по моя усмотрение, да повдигаме и други въпроси, в които и тя участва като обикновена гражданка, защото предаването не е рекламно, не е такова, че... Добре, че забелязвате лошите неща. Ще избърсим маската, айде бъде спокойно. Не знам за каква маска става въпрос. Но ние гледаме нещата отгоре на масата. Те са важни, а не тези под масата. Под масата лежи кучето, търкаля се пияния, може би и мръсни обувки. Над масата стои духа, писмовността, интелекта, знанието. Чуваш ли? Критик, толкова се стараем да им дадем. Толкова. Добре, че ми идват отговори. Нали, в средновековните трапези, има ги по картини, той барона, хертога, маркиза, рицаря, болярина еде и от яденето хвърля отдолу на кучето и кучето еде, еде и протека, който е допуснат под масата с кучето. Че ти гледаш на равнището на това, което споменавам, да не казвам думите. Има ли някой на телефона? Колко злобен критик. Господин Попов, да. Понеже гледах началото, ако гостинката е същата, която говореше за специалните образователни техники и така нататък. Ми аз не си сменям гостинките. Ей така, тя е същата. Питайте я. Питам следното. Много ме вълнува въпроса. Тази система на образование, която ние така упражняваме, сравнена с, да кажем, най-просто обозначената система с гуру. И веднага ще кажа, аз имам желание дъщеря ми, която завърши вече средно образование, но имах желание да я бъда гуру последните два класа и си мислих, че моята обща култура, така без да се хваля, която е сравнима с, както се казва, с някои тира книги, би била по-полезна, отколкото това е като разликата между държавното здравеопазване, където влизаш, слагата на една носилка и те разкарват като
експонат пред светащите да ти правят изследвания, или частния лекар, който идва при теб с всичко и ти прави това, което е необходимо. Но това е само така принципен въпрос. Сега към вас, господин Попов, един въпрос, понеже сега се включих, се погледнах за родовете. Аз напълно поддържам, че богатството на езика си е със всеки род. Даже бих казал да ви питам, какво бихте казали за средния род на фона на тези сега джендър протуберанси, господин Попов? Благодаря и на двамата. Yes. Еми, средния род е от тази таблица родова, която имаме три рода, в миналото има още един, защото детето се отличава от възрастните хора, било то бобченце или момиченце. То е дете. Категорично. Не оформен възрастен човек, който да получи титлата. Жена или мъж и да стане той или тя. То е общото любимо присъствие в нашия живот, който ние го създаваме, отглеждаме. То е дете. Децата са равни. Никакви джендери, мендери или пък обсъждания по този въпрос. И децата, които имат, както казахме в началото, някакви отклонения, те са естествени. Искам да ви кажа. Те не са внедрени или да са му инжектирани такива предпочитания към склонност да бъде момче или момиче. То е дете. То се оформя. Какво бихме могли да направим ние за този среден, по-среден? Ние бихме могли, ако разберем това. Или да го ориентираме доколко е възможно то да се освободи. Доколко е възможно. Тук и медицината ще каже нещо, психологията ще каже нещо. Ако не може, то е естествено. Остави го и му дай права на граждане и то да се самоопределя, да се срещне с друг подобен и за да живеят добре и човешки. Това е моето мнение, ако някой каже нещо друго. Има обидни неща, например, да кажеш някой, че е такъв. Е, има обидни думи. Има и такива развиващи се наклонности от подценяването, от омразата в обществото, той да стане или тя да стане не... да развие злоба, лоши качества, съпротива, което е въпрос на съпротивата. Ами, дъж го равен човек. Аз познавам хомосексуалисти, с които съм приятел, с които беседваме късо с хора. Даже има, да ви кажа, уважаеми приятелю и приятелки, че има много гении в хомосексуалисти. На първо място ще спомена Чайковски. Гениална. Гениален музикант. За кой научих скоро с голямо изумление, да, че великият, огромният поет на Испания, Лорка, е също хомосексуалист. Няма поколение, няма деца. Той се чувства жена. Но, като човек, той развива всичките човешки качества на най-огромна неща. Той пише много за любов, за естествената любов. Като никой друг, който не е с такива качества. На всеки човек трябва да се гледа като човек. Да, преди всичко. Преди всичко и... не трябва тази част от неговия живот да бъде изкарвана на показ, според мен. Ами това е интимната част, която да. И нашата не бива да е бъде. Така е. Всеки има интимни тайни. И затова малко по-малко трябва да се говори, според мен, и да се обсъжда и да
се смята, че нечии права са потъпкани. В този ред на мисли смятам, че те малко по-смирено трябва да показват тая част от своя живот. И преди ги е имало. Преди много години и преди още повече и още повече винаги е имало такива хора, но не е нужно да се афишират по този, според мен, прекален начин. Древността така се е приемало на сериозно, че въобще не е било обсъждано и осъждано. Да. Да. Има страшно много описани случаи за любов на мъж с мъж и на жена. Сафо, голямата поетеса, е предпочитала жени с индия се. И ми как, то е вродено. Какво да правим, а? Не какво знам да дали е вродено или е придобито. Или... Придобито става много рядко. Ако да. Ти с такава компания и те ти кажат, че това е хубаво и ти не си на равнище да вземеш собствена преценка и си казваш това. Не знам как е точно, но във всеки случай прекаленото изваждане на показ не е добро. Да. Ние още от началото си го казахме в нашата беседа. Че твърде много се разглежда това, а не се разглежда образователната стойност на нарежданията на Министерството или обсъждането в обществото да бъде на такова равнище, че да не поставя такива общи въпроси, с които да предизвиква омраза, противоречия, скандали и самото отношение към човека се променя към лошо. Дори когато се говори, че имат права, но защо ще се говори това? Дали ви казвам? Имахме момченца, които играят, обичаха да играят с момичета или момичешки игри, куклени и всякакви се разгледат. Да ви разкажа за това, че аз им казвам, жената по-ниско ли стои от мъжа, за да я наричате така. Един, за да бъде много убедителен, ми каза, добре де, муха е женски род, как е в мъжки род? И на мен мислим, мухлювик. Малко се прихвърля значението към човека, но съществува бухава женски род. И аз, понеже казват, нали, че на жената наричат кмет, кога тя е кмет, прекрасната българска граматична постройка, кметица. Кметица. Защо на царицата не казва цар, а казва царица? По същата логика, на тази жена, която заема този пост, тя се казва кметица. Има е думата богата, чиста. Тя била кмет. И става много смешното. Госпожо кмет, какъв бой граматически, каква схватка жестока. Това са нашите. Имаме знак да привършим нашето предаване, което мина според мен с забележка за подмасата. Ой, още 2-3 минути. Може да кажете заключителни думи с нашата аудитория. Ами, това, което искам да кажа е, че родителите трябва да вземат образованието на детето си в своите ръце, да го наблюдават, да виждат къде са му силните страни, да развиват тези силни страни. И тогава мисля, че нещата доста добре ще се променят. Дай Боже! Дай Боже! С вашите, разбира се, усилията на цялото общество, осъзнаване на много неща. Благодарим ви, уважаеми зрители, особено на тези, които взеха участие в нашето предаване. До следващия вторник.